Вие сте с Неделник по Алфа. Здравейте! Уважаеми зрители, не случайно започваме с тази, да я наречем условно, под шапка, а именно нашата рубрика Машина на времето, защото днес е една дата, която господин Сидоров нарече датата, от която няма отърване. Защо 10-ти се превърна в такава дата? Лично от него, господин Сидоров, здравейте! Да. Датата, от която няма отърване. Еми да. Така е, защото всяка година тази дата започват едни разсъждения, едни излияния, едни псевдоанализи, какво станало, какво не било станало, колко сме били разочаровани, дали това било прехода, дали не било прехода. Е такива и разсъждения, които са по-подходящи за квартално кафене, отколкото за общественото медийно пространство, но тъй като у нас не останаха сериозни анализатори и коментатори, много са малко, за съжаление, вече, сме принудени да гледаме, да четем такива разсъждения. Ами всяка година тази дата се задава въпроса какво се случи. И сега ми го зададоха. И тая година от една медия питаха ме, така, те бяха направили въпроси като лексикон, такъв ученически. Задават ги на много хора. Какво се случи, до какво доведе, как стана, какво стана. На тази дата не се случи никаква народна революция. Това ще го казвам, защото сега гледам някакви снимки, някакви кадри, виждам, отварям сайтове, гледам 10 ноември и изведнъж виждам Цареградско шосе пълно с хора. А чакайте, извинявайте, това беше на 7 юни 90-та година. Половин година, повече от половин година. Повече от половин година след това. Никаква народна революция не е свалила Живков. На 10 ноември имаше пленум на Централния комитет на БКП. БКП беше управляващата партия и по Конституция беше основната управляваща партия. И този пленум имаше правомощията да избере или да свали ръководството на своята партия. Това се случи на 10 ноември и нищо повече. Значи не е имало народ на улиците, не е имало народна съпротива, хора, които са недоволни от режима или от комунизма и социализма и така нататък. Не. Такова нещо нямаше. Категорично нямаше. Имаше неформални организации. Там се въртяхме около между 10, 15 до 50 човека максимум. Като общо взето членувахме в по 3 едновременно. И тези хора, които се въртяхме, бяхме така наречените неформали. Така беше понятието. После, нали, дали дисиденти, неформали, нека да разсъждават хората. Това не е толкова важно. Въпросът е, че нямаше народна съпротива. Нямаше народни въстания. Нямаше излизане на улицата. Нямаше парижка пролет, унгарски събития, чешки събития, полски събития. Това, което го виждахме в други държави, тук го нямаше. Народът си траеше, стоеше си вкъщи, в кухните, в панелките, пиеше си ракията и гледаше какво става. На самия 10 ноември огромната част от хората, включително и чел съм и грамите на тогашния посланик Сол Полански на САЩ, и той до последния момент не може да повярва, че е станало смяна на Живков. А самата смяна на Живков стана под натиск на съветското посолство. Не на вътрешен натиск. Не за това, че хората са излезли и казват, повече не искаме Живков, долу Живков. Не, такова нещо нямаше. Хората излязоха след като стана ясно, че Живков вече е паднал. А той падна в резултат на това, че се беше заявил оставката. Това е много важно да го уточним, защото това е фактология. Винаги казвам първо фактологията, после коментара. Фактологията е следната. На 9 ноември, предния ден, има заседание на Политбюро. Живков там казва, другари, аз се оттеглям, искам да си подам оставката като генерален секретар на БКП. Тоест на партията, на партиен, като партиен шеф. В същото време той обаче и е председател на Държавния съвет. Държавният съвет е една фигура, която конституционна, която беше създадена 71-ва година с новата конституция. И фактически Живков беше председател на Държавния съвет 18 години. Това е равносилно на президент. Тоест, той истински държавна власт е държал в ръцете си 18 години. Не 30, не 35, не 45, както сега чувам. Добре, той от 45 години управлява България. Не е вярно. 18 години той беше истинският държавник с пълната власт в ръцете си.
На 9 ноември той каза на своите другари в Политбюро: искам да се отегля и да остана почетен председател на Държавния съвет. Това е неговото желание. Иска да се отегля от партийния пост и да остане почетен председател на Държавния съвет. Тоест, нещата да станат плавно и да няма... А как се връзва остри тази, разправи с него? Тази готовност да... самостоятелна готовност да напусне основните ръководни постове с... Ние ще пуснем една реч, която, между другото, вие намерихте в интернет, в която той говори като човек, който подготвя преустройство. А не като човек... И при това реч, която е дни преди неговото... Дали сваляне, дали оставка вече, въпрос на интерпретация. Да. Но говори като човек, който подготвя преустройка. Значи Живко беше първичен човек. Много хора казаха, той няма образование, не е интелигент. Да, той нямаше така интелигентското изказване, тази префиненост на човека, на много компетентни и еродиран човек. Но той беше наистина народен. Но той беше човек с много голям усет. Да. Той искаше, той поддържаше през цялото време в рамките на една зависимост, защото не трябва да си правим илюзии. България не е била самостоятелна след освобождението нито през една година. През всичките тия години тя е била в зависимост от различни велики сили. В рамките на съветската система Живков поддържаше един баланс, в който гледаше народа да се храни. Той разсъждаваше първично по-селски. Трябва да има в хладилника ядене, да има какво да се яде, да има салами сирене. Другото са приказки, нали, другари и така. Тоест, той разбираше прагматиката на живота, която беше близка до народа, до хората, защото повечето хора разсъждават така. Някой ще каже, за съжаление, това е материалистично виждане. Да, такова е, но до там опират нещата. Тоест, той се мъчеше в рамките на комунистическата система да поддържа един баланс, в който хората да са осигурени, да има някаква сигурност, да няма големи разлики бедни и богати. Това наистина беше факт. Да има добра система за здравеопазване, за образование. Това бяха работещи системи. След 90-та година на мен са ми казвали хора от Запад: вие разбихте една работеща система на здравеопазването. Тя беше по-добра от английската. Това са ми го казвали хора от Западна Европа. Тоест, Живков, какво да кажем, много неща мога да се кажат за него, и хубави, и лоши, но в крайна сметка той беше един балансиращ в... Той имаше, понеже ти казваш, той говори. Да, тази реч я знам. Сега ще я пуснем. Това, между другото, е изказване на самия 10 ноември. Аз го проверих. На самия 10 ноември, преди неговата оставка. Да. Той изнася доклад, защото той като генерален секретар на партията и като държавен ръководител изнася доклада си. Той все още вярва, че ще го оставят на поста председател на Държавния съвет, т.е. президент, макар и в почетна длъжност. Така както, примерно, в наши дни направи Доган. Той се оттегли от лидерството на ДПС, но измисли една почетна позиция, в която да не е съвсем оттеглен, т.е. да се застрахова, нали, да не го мачка след това. Живко беше измислил същата позиция тогава, но неговите другари от Политбюро го предадоха. Кои го предадоха? Луканов, Младенов, Добри Джуров, Георги Атанасов, Димитър Станишев. Те го предадоха, защото те казаха Живко да се отегли от всички постове. Срещу това бяха Димитър Стоянов и Милко Балев. Тоест, как се казва, не е равностойно съотношението, да. Но на всичкото отгоре срещу Живко беше и съветското посолство. То тогава определяше всичко в България. Тогава на власт беше Горбачов. Той беше се договорил с Буш, старши, всички държавни ръководители на източните страни в източния блок да бъдат сменени, махнати. И това тръгна да се изпълнява. Той съответно даде нареждане, службите дадоха нареждане на посланиците, и посланик Шарапов тогава каза на Живков на 7 ноември, 3 дни преди 10 ноември, му каза: ти си отстранен. Ти трябва да се оттеглиш. И той беше помолил само: а добре, ще се оттегля, ако можем, оставете почетен председател на Държавния съвет. Сега какво му е казал Шарапов, не съм присъствал, не мога да кажа. Но очевидно е имало някакво подлъгване. Да, добре, хубаво, ще видим. И Живков е вярвал, че това ще стане.
И оттам е неговата изненада на физиономия. Всички знаем тая снимка, в която той стои изненадан. Да. Това е малко след като е произнесъл ето това слово, което сега ти ще пуснеш, където той въобще не е изненадан, нито е с паднала челюст, нито е с много в добра кондиция. Даже говори острумно. Говори острумно и с хумор, и забележете, като човек, не който е седял начело на строго комунистически строй, а като такъв ръководител на строй, който е тръгнал нещо да се променя. Не някой отвънка да му прави промени, а той сам е стигнал до някои изводи, кои са те, вижте. Ето, ако не се изходи от тоя, от тая база, ние няма да стигнем до никъде. Голема грешка ще направим. И зато и нашето ръководство, по-специално Политбюро, твърдо застана на тая позиция, че ние имаме работа с недоразвито общество. Или ако вземем, да не се разпростирам, ако вземем, социализма е едно недоносче. Ето това е самата истина. Недоносче. Решението вече, мисля, ще се публикува утре, не, а други ден ще се публикува. Значи отива се на принципно ново, където държавата не е главния фактор, а главния фактор са хората. Трябва да кажем, че онова съдържание, което се намира в западните фирми, концерни, напълно нас не удовлетворява. И без него ние не можем да разгърнеме фирмената организация. Но без конвертируемост на нашата валута, ние не можем да вървим напред. Отиваме на принципно нов данък. Освен това, частна практика на всички лекари в свободното време отива се към деполитизиране на икономическите отношения и търговските отношения. И от тук идване до Народно събрание, до нова конституция, нов устав. Обстановката е изключително тежка. Изключително тежка ще бъде поне тук една година, година и половина, може би две години. Изключително тежка. За една страна малка като България, едно разтърсване, това, което става в социалистическата общност. Другари, вие имате информация и ние имаме информация. Никъде положението не е добро. Събитията и в Унгария, и Полша се развиха по нашия сценарий. И очевидно, демократизма и гласността ще вземат широки размери. Но при други условия вече, когато хората разберат какво работят, какво получават и така нататък, когато ги поставиш при реални условия. Ако той само ще слуша лозунги, и той ще изслуша, ще слуша, ще аплодира после това. Ясно е какво ще направи. И много добри условия се създават сега за митингова демокрация. Ужас. Жалко, че аз не съм млад. Жалко, че аз не съм млад. Жалко, че аз не съм млад да развея байрака на митинговата демокрация. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има материал за митингова демонстрация. Но вече съм годините и няма да ми стигнат силите. Това е убеден демократ, господин Сидеров, ако видиш само текста на казаното. Да, аз знам, че много хора така се взимат го това като повод за шеги и скетчове, но всъщност Живков реално работеше за проби в пазарни отношения. Сега, вие сте и ти си млад човек, но аз помня, той направи първия проби. Той беше прият от Франц Йозеф Щраус, министър-председател на Бавария, да. Шефа на ХССЕ. Да. Него наричаха и Ястреб, най-десния, най-така, профашист. Той искаше да прави с тях общи търговски индустриални действия.
беше подготвил българско-френска кола, българ Рено. Аз изпълням прототипа, защото тя излезе тази кола, след това я спряха. Спряха от Москва, защото там казаха, ще купуват им москвичи и лади. А след това искаше да направи японска кола. Да. Живков отиде в Япония, там беше посрещнат от императора, който му каза, не съм присъствал, казал историческите думи. Ние имаме обща история с вас. Имаме, т.е. японският император му каза как иска да работим заедно. Той беше пред с огромни почести в страни, които можеха да инвестират в България, но тогава Москва забраняваше това. Т.е. Живко се опитваше да направи пробив, както го направи Тито. Тито в една Югославия, само че Тито беше с друг статут. Да. Друг груп. И така че тук тези думи, те между другото, те се произнесли на точно на 10 ноември, на днешната дата. Минутки преди години. Да го свалят. Да. Всъщност той тук заявява своето намерение за реформи. Това, което после го говориха Луканов, Младенов, само че те не са имали до тогава позицията. Те са виждали в него пречката, този, който запушва възможността те да излезат на предна линия. И се казали, да го махаме стария, освен това от Москва вече разрешават, махаме го и ние идваме на власт. И те дойдоха на власт. Видяхме какво стана, Лукановата зима я видяхме, купоните, реденето на опашки, Младенов се провали като президент, защото той нямаше качество за това. И двамата са поколници. Сега казано е, нали, или добро, или лошо, но не може така, защото те са били държавници, те са ни управлявали. По същия начин аз съм говорил в това студио за Жерев Жерев, знам му и добрите и лошите черти и съм го критикувал, защото няма значение дали един човек е починал, когато си бил управляващ държава и когато си насочвал нашите съдби в една или друга посока, ние имаме право да ги обсъждаме и след смъртта. Да. Така че и Луканов, и Младенов бързаха да се освободят от Живко, смятайки, че е дошъл техния час. Всъщност те го, така се каже, го предадоха. Единият стана президент, другият премиер и се провалиха като държавници. Тоест те показаха, че нямат качествата, за които претендираха. И оттам нататък настъпи това, което сега много хора го наричат разочарование. Ма какво стана? Ма що така? Ние друго мислехме сега какво стана. Не сте го мислили друго, какво стана. Напротив, вие не сте мислили нищо. Защото тези, които излязоха на 18 декември, първият голям митинг беше на 18 декември, една седмица след 10, като подготовката за митинга, аз съм жив свидетел, за това го разказвам. 18 ноември или декември? 18 ноември. Ноември. Значи, точно 8 дни, да. Седмица след 10 ноември. След пленума, в който Живко вече е свален като пръв партиен и държавен ръководител. Като той очакваше, че остане държавен ръководител, Георги Атанасов казва, край, прекратихме изказванията, нали, приехме решение, че няма да се изказваме. И тогава е неговата снимка, в която е очуден, защото той вижда как неговите млади другари от Политбюро всъщност го предават и го хвалят на кучетата. Така, на 18 ноември беше първият голям митинг, който аз съм един от организаторите, участвам в него. Организацията ставаше в апартамента на Анжел Вагенщайн, който се намира на улица Московска и Раковска, на ъгъла, на, да кажем, четвъртия етаж. Нали, мога да сбъркам. Нали. От терасата му се виждаше площада с Александър Невски, църквата. В апартамента на Вагенщайн се събираме представители на така наречените неформални или дисидентски дружества. Дружество за правата на човека, екогласност, подкрепа, клуб за гласност и преустройство и така нататък. И там се уточняваше, аз няма да забравя тази картина, защото тя е пред очите ми, на балкончето на Вагенщайн. Те, това са стари кооперации, балкончета не са голи, те са така малки, колкото да излезеш. Там бяха наредени табели. Митинговите. Табелите, които ще се издигат, да кажем, след ден или два. Не са си ги правили вкъщи всеки по-отделно. Може би са правени, но там бяха наредени такива, да. Лозунгите. Един вид, другаря Вагенщайн, се явяваше модератор на всичко това.
Сега аз тогава млад зелен, викам, нали, да не знам, присъствам там, не смея да взимам отношение, защото има много по-такива изявени от мен, как такива велики хора, като Желю Желев, Петко Симеонов, други, Георги Спасов, може би не ги помните, но те просто бяха тогава лидери, освен това, че бяха и в по... Петър Берон и прочие, те бяха по-напреднала възраст. Да. Те са на около 50-на години тогава. И бяха някакси изявени вече като лидерство, като водачи на цялата тая работа, която се нарича, ще се нарича опозиция. Ето ги Петко Симеонов и Желю Желев, да, Блага Димитрова. Отзад е Христо Иванов, този, той се казва, Деян Кюралов, този, с брадата и очалата. Това е пресконференция на Желю Желев, което то, Баянските ливари, така наречена. Петко Симеонов, зад него е Ивайло Трифонов. Хората го наричаха Ивайло Риската, защото на Желю, като му подаряха ризи, той ги износваше. Тук е Желю Желев и Петър Берон. Да, ми така му беше прякора, какво да направя, като помня някои неща. Сега в тези всички сбирки, това е вече кръглата маса. Да, тук в началото се вижда Тренчев, след него е Георги Спасов, Желев, Петър Берон, Петко Симеонов. И там има един индивид, който забравя, как сега беше в комитета на Христофор Събър. Това е Константин Тр... А, ето го Ваген, самия Вагенщайн. Вижте каква... Каква фигу, каква, какво осанка, може ли да задържат само тъмните очила? Той на, сега в момента е на 100 години. 90 и няколко. Жив е. В неговия апартамент се подготвяше първия митинг на СДС. И аз не мога да разбера защо до сега има живи хора. Примерно Румен Бадоничаров е жив и здрав. Той беше на тази сбирка. Диан Кюранов беше. Владо Левчев беше. Аз изпълнявам, че там Владо Левчев предложи Ангел от Джандема да изпее песен на самия митинг. То наистина изпя, никой не я разбра, въобще не му ръкоплеска. Хората си знаеха Лили Иванова, Бисер Киро, Васил Найдов. Не го разбраха. Но така. Тоест има много живи хора, които бяха на това събиране. Не мога да разбира защо не си спомня. Срам ли ги е? Мен не ме срам да кажа, защото аз така съм ми казал, ела тук, сега ще отидем, ели къде си, тук ще решаваме нещо за митинг. Окей, добре. Отивам, сядам, гледам, слушам. Сте бил от тази страна, това да го кажа. От тази страна. Защото аз не знам, поне... Аз бях от страната на тези, които... Хората, които гледам да си... Не ги беше страх да заявят хората, нещо. Които гледам, че се изказват по темата 30 години или всяка година общо взето от 10-ти, не са тези лица, които вие изброихте, защото от въпросния апартамент. Там нямаше Луджев, Гого Лозанов, Иван Костов и други такива ги нямаше. Те въобще не присъстваха, нямаше ги. В този апартамент на Вагенщайн всъщност се обсъждаше кой какво ще говори. И си спомням много добре, между другото Румен Вълчаров е жив и здрав. Доколкото знам, наскоро видях някакво негово интервю, значи е жив и здрав. Да го поканим и да кажа. Той отказа да каже какво ще говори и стана и си излезе. Това го помня много добре. И каза, аз няма да се отчитам тук пред тебе. Той си беше такъв малко див петел. И сега си. Той сега мисля, че работи в зоопарка в София. Да, така е, ако не се лъжа. Но можем да го намерим, да го издирим. Румен Воденичаров беше председател на Дружество за правата на човека тогава. И каза, аз пък няма да кажа, защото Вагенщайн искаше всеки да каже какво ще говори утре. Значи това е било ден или два дни преди самия митинг. И единствено Воденичаров отказа да каже какво ще говори, другите си казаха като момченца. Аз не бях оратор на този митинг, само стоях и слушах, де се каза, бях свидетел. Днес е една много интересна снимка изтече, между другото, която вие самият не знаехте за нейното съществуване. Колеги, имаме ли снимката с господин Сидеров? Дайте да я покажем. Снимка, за чието съществуване вие пазите архив с ваши черно-бели кадри. Тази обаче я нямахте, което сега ще покажем. Благодарим тук на колегите. Откъде? От Пик мисля, че са колегите.
Дайте да видим. Добре. Снимката всъщност, понеже вие, господин Сидоров, знаете за коя снимка става въпрос, какво ще видим на нея? Вие държите в ръце камера и с тази камера снимате един от говорещите на въпросния митинг. Ще говоря колегите. Камера. Ето я, да. Фотокамера. Фото, да. Камера. Фотоапарат. Фотоапарат. Аз тогава хорех с фотоапарат на врата. Това ми беше професия и снимах всичко. Това от коя дата е? Това е 3 ноември 1989 година. Цветан Кардашев е човекът този, който е в профил и чете. Тоест, по време на този кадър, Тодор Живков още управлява България. Той не е паднал, още управлява, а това е... Какво правите вие в центъра? Значи, тук се чете декларация на дружеството Екогласност, което направи едно шествие от ЦДНА, от военния клуб, до Народното събрание и връчи една подписка, с която искаше да се спрат. Те вече са забравили хората, които са участвали, за какво беше това, да се спре проекта Рила Места, защото нарушавал нещо си екологично, дрън-дрън, глупости на квадрат, въобще не. Въпросът беше в протест. Да. Събраха се наистина много хора, скандираха демокрация, 3 ноември е това. Не 10, а 3 ноември, значи една седмица преди самия 10 ноември. Няма да забравя как след това шествие Румяна Узунова от Свободна Европа беше тук в София по време на целия екофорум. Той всъщност завърши тогава. Това беше международен екофорум. Ние сме показвали снимки как тогава полицията, милицията се намеси. Това е самото шествие. Рила Места. Да, Сашо Каракачанов, Петър Слабаков се виждат тук. Това е между другото. Това е с черната брада и Красимир Кънев, който сега е член на шеф на Хелзинския българския хелзински комитет. Да. Да. На къде е завил интерес? Тук най-вдясно е Пирин Воденичаров. Той е почина, брата на Румен Воденичаров. Това екогласност беше, там членуваха общо взето хора от философския факултет на Софийския университет. Тук, ваша милост. Тук съм, да, тук съм в градинката на Кристал, където правим подписка. Там отзад се вижда Сашо Каракачанов в профил, с остър профил, да. Събираме подписка и накрая на последните дни на подписка, всъщност последния ден, това е вече как ни прибират в автобусите, ето тази подписка. Последния ден всъщност ни прибраха насилствено в едни автобуси и ни фърлиха на такова на... Това е Биньо Иванов, между другото, поета. Тук се смесва снимките. Тук е Берон. Петър Берон, Петър Слабаков. Значи на 3 ноември беше това шествие, което връчи тази подписка, събирана по време на екофорума. Между, да кажем, 20 и 26 октомври. И то стана едно събитие, което така доста отекна. Но в крайна сметка не мога да кажа, че имаше народен, някакво народно вълнение. Тоест, не може да се каже, че народът е излязъл. Всичко това бяха... Аз искам да поставя въпроса, господин Сидоров, за така наречените дисиденти, срещу които, да, вие сте показвали няколко истини, но уважаеми зрители, под формата на въпрос, на намигване, ще ви изчета една справка, забележете, от Държавна сигурност и чак след като ви изчета акценти от нея, ще зададеме въпроса за кой се отнася тя. Тук казвам, че господин Сидоров позна, съмнявам се, че вие ще се сетите, тъй като едва ли сте чели книгата на Петко Симеонов «Голямата промяна», тя не е в голям тираж. Така че логично да не сте запознати, че, и тук започвам цитата, през 1982 година господинът, за който говоря, дисидент, е профилактиран от Народната милиция
и по-конкретно детска педагогическа стая за разпространяване на порнографски материали. Като войник в Народната армия през 85-та е бил осъден по еди кои си членове на 6 години лишаване от свобода, за това, че по време на военната си служба се е отклонил от задълженията си, проповядвал антидемократична идеология и е разпространявал клеветнически твърдения, засягащи държавния и обществен строй. Освен това се е опитал да предизвика бунт сред войниците с цел отслабване на българската армия. Но основният акцент, разбира се, остава разпространението на порнографски материали. Господинът, който е разпространявал порнографски материали, да не задържам съспенса, е сега действащият шеф на Националната телевизия, господин Кошулков. Господин Сидеров. Аз мога да допълня това досие и да кажа много ясно, че той е бил още тогава вербуван от шесто. Да. След което го поема военно ВКР, обаче ВКР и шесто воюват. И става така, че всъщност той в казармата е осъден не за, защото искал да бунтува народа или армията, а защото иска да се отклони от военна служба, като се самонаранява. След което обаче изведнъж е освободен предсрочно, идва в София и започва да учи английска филология. 88-ма година. Да. 88-ма. Не е паднал режима, всичко си е точно, да. Което е безпрецедентен случай. И в 89-та, защото аз го помня тогава в тия студентските среди, той много се колебаше дали още се включва в тези движения, които ги наричаме сега дисидентски, неформални. И в някакъв момент се включи, защото явно съм му казали да, може, може, давай, може. И след което вече веднага го взеха и отиде, замина още 90-та година в Штатите. Те имаха едни стипендии и пращаха в Штат. На мен ме прилагаха също стипендия, аз така не можах да я употребя. Отиде в Штатите и го прибраха там, за да, да сега да се върне като шеф на БНР, който ми забранява да стъпвам там. Еми, това е... Сега има хора, които могат да разказват вече много подробности за неговото така псевдодисидентство, защото аз го наричам псевдо, не случайно. Защото има хора, които могат да разкажат какво точно, по какъв начин е бил представен като такъв, защо ВКР и шесто не са се разбрали и са се скарали заради него. И той е малко пострадал от това, но в крайна сметка той е жертва на битка между две управления в държавна сигурност. Нещо като АВР и Гестапо се бият. И си посредата. Да. Но така или иначе, накрая с протекции е освободен преждевременно и пратен да учи английска филология. Значи много се извинявам. Ти да си бил затвора за политически, политически затвор, да те освобождат преждевременно и да отидеш да учиш английска филология, ако ми кажат някой друг такъв случай, обявявам награда. От 500 лева. И с... мога да се позволя като общински съветник.